Искрен Арабаджиев. Бързо отиваме към него. Депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Той е пред камерата ни в кулоарите на парламента и с него започваме един блиц разговор за политическите разправи. Господин Арабаджиев, не разполагаме с много време, за което се извинявам, но със сигурност ще може да ни кажете от тук на къде след вчерашния ден на не просто челни сблъсъци, ами не знам как да го нарека всичко това, по отношение на вашия меморандум, отговора на ГЕРБ в лицето на Борисов, на Мария Габриел. Какво следва? Здравейте, това са част от нормалните преговори, които върват още от няколко месеца, в които искаме да видим какво можем да свършим за държавата в следващите 9 месеца на ротацията. Какво следва обаче? Сега, изварихте този документ, наричате го меморандум, веднага ви разкритикуваха и не политици, между другото, че това не ДМП следвало да се нарича меморандум, защото меморандума е нещо изготвено между две или повече страни. Същевременно Николай Денков каза, че е нормално тези челни сблъсъци да се случват, но след това да се сяда на масата. Кога и кой ще седне на масата, за да говорите? Вижте, знаете, още юни месец, когато подготвихме кабинета и първата част на кабинета, имахме също доста работа заедно, съвместни групи по управленската програма. Така че това е нормален процес. Да, напрежението малко по-високо, но ние подаваме ръка към ГЕРБ, да седем на една маса. Подготвили сме документ доста дълъг, който рамкира всички тези неща като приоритети, които искаме да направим заедно. Нека да постигнем съгласие по тях, да дойдат, да кажат по кое не са съгласни. Ние заявяваме пред обществото как искаме да бъде процедурата проведена за регулаторите публично, прозрачно в Народното събрание, граждански организации да могат да подават номинации. Така че политиците най-накрая да се съгласим и да имаме смелостта да се откажем от влиянието, което е и в съдебната система, и в регулаторите. И още нещо. Вчера вашия колега Явор Божанков беше моя гост от кулоарите на парламента и той разчете реакцията на Движението за права и свободи, като цитирам, недоволство, че меморандумът е двустранен, а не тристранен. А в изявлението си вчера Певски, пак да кажем, челно се сблъска, меко казано, с Христо Иванов, по отношение на подкрепата, която вие сте търсили от ДПС. За едни мазни кафета се говореше и така нататък, няма да влизам в повече детайли, но определено се наблюдава сякаш отстъпление от подкрепата на Движението за права и свободи, която засвидетелстваха до момента и бяха рамо до рамо с вас и на ключови срещи и на гласувания по различни теми в пленарната зала. Та ще ги поканите ли и тях на масата за преговори? Изказът на господин Пески според мен е неприемлив. А това, че са присъствали на някои от срещите, трябва да попитате ГЕРБ, тъй като те работят като една парламентарна група. Ние имаме споразумение между академик Денков и Габриел, че групите на Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СРС подкрепят това правителство и на тези две групи са достатъчни гласовете. Тоест, какво казвате? ГЕРБ, ако искат да ги поканят, няма проблем, обаче ние няма да ги поканим. Вижте, за целите на ротацията ние нямаме необходимост от ангажименти и споразумения с ДПС. Депутатите на нашата група и на ГЕРБ СРС са достатъчни да излъчат правителство, така както го направиха юни месеца. За целите на промените в Конституцията ДПС се включиха в преговорите, тъй като бяха необходими 160 гласа и промените в Конституцията са факт. За част от регулаторите също са необходими 160 гласа, така че ние смятаме с прозрачната и публична процедура в Народното събрание да можем да дадем възможност и на колегите от ДПС и от БСП и на правителствените организации да правят номинации за регулатори, но трябва да разберем, че влиянието в съдебната система трябва да бъде прекратено, защото, както стана по-рано и в разговора с господин Стайков, ние виждаме докъде са стигнали зависимости и разпада просто на съдебната система, невъзможността на прокурорите да направят или нежеланието им да проведат едно качествено разследване, събиране на доказателства и в крайна сметка да обвинят и магистрати, и политици в корупция. Това не е факт от години и ние искаме това нещо да се прекрати, но то минава през излъчване на морални, почтени професионалисти във Висшия съдебен съвет и в инспектората, които могат да чистят системата стъпка по стъпка. Това е подхода отгоре надолу. Но ние трябва да направим законодателни промени, с които да можем да създадем условия,
и през наказателния кодекс, на процесуалния кодекс и в закон за съдебната власт, така че да допълнително да създадем обстановка, в която тази система да работи по-добре. Последен въпрос имам, за да затворим темата с ДПС. Да разбирам ли, че ДПС са ви били необходими само единствено за конституционните промени? Те вече са факт и тяхната подкрепа на вас не ви е важна и не искате повече да я получавате? Това, което ние правим, определили сме приоритетите за България, които са важни, така че да може живота на всеки един българин да се подобри. Една от стъпките беше промяна в Конституцията. Така. Ние публично предложихме, казахме, че искаме такава промяна в Конституцията. Колегите от ДПС се съгласиха да дойдат, да обсъждаме, да видим какви точно промени да се направят. И се случиха. И те се случиха точно така. В следващите 9 месеца, знаете, предстоят други промени. Имаме допълнителен регулатор, имаме допълнително законодателство. Ако колегите от ДПС искат да направят нещо добро за България, ние няма да откажем тяхната подкрепа. Но тя не трябва да е нещо, с което после да сме им задължени. Това, че работим за България, ние всички като политически партии сме задължени това да го правим като народни представители. А трябва ли с тях да вървят разговори по отношение на всички тези теми, ако те ще дадат своята подкрепа? По отношение на правителството не, тъй като ние желаем да излъчим правителството единствено с гласовете на Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ-СДС. А по отношение на регулаторите ще водите такива разговори с ДПС? За част от регулаторите. Да, където се изисква 160, но ние искаме да направим такава процедура, че за абсолютно всички регулатори, независимо за тези, които се изисква 121 депутата или пък тези 160, да направим прозрачна процедура, където и журналисти да могат да зададат неудобни въпроси на кандидатите, така че ако има някой, който е с проблеми, да може да отпадне от процедурата и наистина да влязат професионалисти в органите. Остават още много въпроси, господин Арабаджиев. Надявам се да имаме възможността да ви ги зададем на по-късен етап, защото времето ни приключи. Благодаря ви за това участие. Искрен Арабаджиев от Продължаваме промяната, Демократична България.